Церемония по поднасяне на венци и цветя пред паметника на Лайош Кошут в Шумен ще бъде отбелязан националния празник на Унгария. По този повод на 17 и 18 март на официална визита в града ще бъде директорът на Унгарския културен институт и съветник в посолството на Унгария госпожа Сандра Мишкеди. На историческите и културните връзки между двата народа и мястото на Шумен като средище на унгарската емиграция е посветен и 14-минутен филм. Този филм е направен по инициатива на Българския културен институт със съдействието на Регионалния исторически музей в Шумен. Той е посветен на 173 годишнината от революцията в Унгария от 1848-49 година и представя цялостно къщата музей Лайош Кошут. Към него има субтитри на унгарски език, така че да могат да се запознават и унгарците в Будапеща и другите градове, където ще го излъчат. Отразява живота на Лайош Кошут, самата експозиция в къщата. Това е поредният знак за традиционните връзки между България и Унгария, тъй като музеят Лайош Кошут е един мост към тези връзки и продължава и за в бъдеще да бъде такъв. В четвъртък от 9.30 часа е тържественият ритуал по поднасяне на венци и цветя пред паметника на водача на Унгарската революция. Програмата на двудневната визита на директора на Унгарския културен институт включва още посещение на къща музей Лайош Кошут и на знакови културно-исторически обекти в града, както и среща с кметския екип.